Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа как да имате Ultimate Team. Значи, сега отивате, виждате джойстика, отивате на и това квадрата. Аз в момента съм на Ultimate Team и няма да ми излезне. А на вас ви го казвам. Тискате и това копче тук. След това ви пишат две неща. Натискате ей това за нагоре. Ей това натискате нагоре. И натискате онзи бутон. И натискате хикса и така вече имате Ultimate Team. И сега вижте, ще влезна да видите моя отбор в Ultimate Team. Защото аз не съм влизал от една седмица или две вътре. И може да има някакви нови неща за драфт. И ако искате, ще направим заедно драфта днес към 2-3 часа. Към 1-2-3 часа там някъде мога да направя драфт. Или не може да направя драфт, да ми играя матчове. Малко неща. Така. Ето отивам на Home. Сега отивам на моя склад да видите. И сега ще ми видите. Вижте Гарет Б 99 Рикард Бенет. И так, това е драфта. И ето ги резервите. Не са кой знае кой. Така. Излизаме. От драфта махаме се. Ще оценя да игра. Team Street ми е 31 от 33. И днеска пак в 1-2 часа, не знам ако мога, може да ме очаквате за да играя мачове. Да. И в това видео искам като за последно да ви покажа още едно нещо. А това е как да си направите отбора. Смисъл, вие ще отивате в настройки, после в Team Sheets и сега, например, натискате Ливърпул. Така, Ливърпул. И вижте, моите са тук, защото аз си ги такова трансферите и вижте всички са ми тук Екитике. Може да си ги подредите и така, например. Вземам Макалистър и слагам Къртис Джонс и после натискате кръг. Излизате, натискате Yes и ви е готов отбора и сега излизате от тук, излизате. Отивате тук на киков да играете, да играете на киков и така е готово. И от мен чао!